Преди да хванете инструментите, важно е да изберете правилния диаметър на полиетиленовата тръба. Дали ще е 16, 20, 25 или 32 мм, зависи от дължината на реда и колко вода искате да подадете. Правилото е просто. По-дълъг ред и по-висок дебит изискват по-голям размер тръба. След като трасето е готово, идва ред на отворите за капкообразователи. Принципът е един и същ, но инструментът зависи от мащаба на системата. За малко на брой отвори най-лесният вариант са ръчните зъмби на 3 мм. Натискате, пробивате и продължавате. Ако монтирате по-голям брой капкообразователи, винаги е по-лесно и бързо да използвате зъмбите тип клещи. Тези с спираловидно завъртане са много удобни. Те правят по-прецизен отвор и не изискват голяма сила. Изработени са от здрава пластмаса, а ако зъмбата се изхъби с времето, лесно може да я смените с нова. След пробиването монтирате капкообразователите. Показваме ви поставянето на два различни вида. Първо взимаме компенсиращ капкообразовател, което означава, че всяко растение получава точно едно и също количество вода, независимо от налягането. Перфектен е за оранжерии или за саксии. Вторият вид, който ще ви покажем, са разглобяемите капкообразователи. Тяхното предимство е лесната поддръжка. Те могат да се почистват без да се демонтират от тръбата. Всичко необходимо за капковото напояване ще откриете при нас. Ако се чудите кой инструмент е най-добър за вашия проект, свържете се с нас.